Кой си ти всъщност? Имаш ли някаква идея? Това е малко така предизвикателен въпрос, тъй като ако се замислиш, тук ще навлезе малко дълбоко, но ти нямаш идея кой си всъщност. Ти създаваш обикновено, аз също, като всеки друг човек, създаваме някаква идентичност и си задаваме някаква история в главата за това какви сме, какво сме преживели, какво вярваме и какво ще правим, какво бихме правили, какво сме правили в миналото и защо сме го правили. Но всичко това е една история, която си създаваме по удобен начин. На база нашите, както много често обичам да казвам, ограничени възприятия, ограничени мисли. Дали това е хубаво или лошо, не знам. Но ние често не помним добре нещата, когато, например, най-добрият пример за това е, когато се дават показания и се описва даден човек от някой, който е наблюдавал престъплението. Нали. Тези доказателства често не са много надежни. Така съм чел. И вярвам, че е така. Тъй като човекът не си спомня добре. Имал е ограничено време да го види. Имал е ограничено време да вникне в ситуация. И това, разбира се, пренася в недостатъчно добри доказателства. Но това е идеята, че ние за добро или за лошо не знаем всъщност кои сме. Мисъл, имаме идея кои сме, но често тя е базова, което е окей. Няма проблем, че не знаем всичко. Но фактът е, че не знаем всичко. И че това, което си мислим, че знаем, също може би не го знаем толкова добре, защото аз, например, смятам, не е добре да даваш пример със себе си, по-добре да цитираш някакви научни изследвания, тъй като нямам пред себе си. Аз съм се сещал за неща в миналото, които съм си обяснявал по един начин, как са се случили, но в последствие някой ми е казал, чакай, това не се е случило по начина, в който ти си мислиш, че се е случило. И аз съм си коригирал възприятието. Това означава, че това, което аз съм мислил, че съм, на база това, което съм преживявал, реално не е така. И за така е, доколкото аз го разбирам, но когато вникна в него, аз осъзнавам, че не съм много сигурен какво точно се е случило. И честно казано, аз сам си сменям възприятието постоянно. Като хора ние го правим, защото сме адаптивни. Имаме, нали, невропластичност, която ни позволява да се адаптираме спрямо ситуацията. Ние сме едни от най-адаптивните същества в света. Да си променим вярванията, да си променим начина на мислене. Но това винаги означава, че не знаем всъщност кои сме ние. Ние можем да вярваме, че сме нещо. Ние можем да действаме спрямо това нещо, за да си докажем. Аз съм футболен фен. И се движим в съобщество там, агитката, и си казваме, аз съм фен на ЦСКА, аз съм това. И утре други ден може ЦСКА дори да не играят вече в Агро, да си изчезва дори отбора. И тогава чакай, кой съм аз? Чакай, аз винаги се представям за тук футболния фен, най-върлия футболен фен на ЦСКА. Но ЦСКА ги няма. И така и с човешки отношения. Примерно, аз съм най-добрият приятел на Яна. Яна обаче ми каза, аз не искам да съм твоя приятелка, чао. Чакай малко, аз бях човек, дето има най-добра приятелка, дето благодарение на това си мисли, че има достатъчно добри приятели, но сега тя няма. Аз сега трябва напълно сам да си конструирам нова идентичност и да си създам някаква история в главата. Отделно от това, нали, защо тя е напуснала живота ми, но трябва да си създам история сега кой съм аз. Човек с много приятели, човек с малко приятели. И така оставаме на въпроса кой си ти? Защото ти постоянно се променяш всеки ден с всяко преживяване. Така че можеш ли всъщност да кажеш аз съм Хикс, аз съм Y. И целта на тази дискусия не е да ви вкарам в някакви философски филми.
А целта е да илюстрирам нещо, което аз осъзнах и ми помага. Как наистина сме много адаптивни хора и постоянно се променяме. И това наистина е сътресяващо. Носи сътресение, когато трябва да преживеем някакъв катарзис, някакъв преломен момент, в който губим старата си идентичност. Но този преломен момент трябва да го виждам като нещо хубаво. И не да търсим постоянно аз съм това, аз съм това, аз съм това, не искам да се променям, не мога да се променя, а да вникнем защо съм аз това. И всъщност да си помислим, не е ли хубаво така да се променяме? За по-добро. Да, може да се променим и за по-лошо. Затова спираме и се замисляме, чакай, какво се случва тук в момента? Аз започвам ли да мразя Яна и да живея в омраза, или всъщност осъзнавам, че Яна не иска да ми е приятелка, защото си е намерила нещо някой друг приятел или приятелка, или е загубила работата си, е в депресия и просто не може да говори с мене повече. Такива неща. Просто да осъзнаем колко неща са извън нас. Колко си мислим, че имаме контрол, но всъщност нямаме. И да, разбира се, че е полезно да мислим и че имаме контрол. Ето тук идва баланса, да знаем, че някои неща са под наш контрол, но и да знаем, че много неща не са. И така, няма постоянно да мислим, това какво трябваше да направя тук, какво трябваше там. Не съм аз, защо загубих този човек. А да осъзнаем, че аз съм адаптивна личност, аз съм човек, който е продукт на изключително много фактори. Без това по някакъв начин да ме уневинява, ако направя някаква грешка. Единството, което имам, е избор. Как да действам спрямо настоящето. Не спрямо миналото, не спрямо бъдещето. Бъдещето не знаеш какво е. Миналото не можеш да промениш. Може да си взимаш уроци от него. Но настоящето е единството, което имаме. И то се променя постоянно и съответно ние се променяме с него и е окей да си адаптивен. Не мисля, че е безгръбначно да кажеш аз не знам в момента какво съм и в какво вярвам. Искам да събера повече информация. Разбира се, има друга така, с която никога не събираш повече информация и действаш на база това, че никога не можеш да знаеш и нямаш достатъчно информация. И отново баланс. Просто бъди един нормален човек, който вижда от двете страни на нещата в живота и не изпада в крайна идентичност, защото тогава ставаш изключително зависим от тази идентичност. И ако тя се разпадне, да, преломен момент е. И боли доста повече, ако си толкова силно вглъбен в тази идентичност, че не мога да я пуснеш. Отколкото ако си просто човек, който осъзнава, че животът е изключително труден, без да ме разбирате погрешно и като казвам, нали, не бъди нищо, не се бори за нищо. Не ни най-малко казвам. Понякога възприятията се променят и това е добре. И е хубаво да живеем с това. И това ни дава, за мен поне, на мен ми дава спокойствие. Може би и на вас.